Сега ще покажем пътя от центъра на Царево до плаж Носа Рапя. Това е входно-изходния булевард на град Царево. Улица Михаил Герджиков. Движим се като да излизаме от града. По този край има не само една улица Михаил Герджиков. Той е роден в годината на Руско-турската освободителна война 1977. Лесно се помни. Но януари още преди да е почнала войната. Тук заемаме по улица Преображенска или Преображение. Той е свързан с Михаил Герджиков с този град, защото на 19 август, т.е. преди 2 дни, 1903 година, със своята чета напада Конака, местния Конак, който се намира близо до сегашната сграда на данъчна служба, местни данъци и такси на общината. Пък сегашния Конак е това районно управление на МВР и превзема Конака. Всъщност Михаил Герджиков ръководи Преображенското въстание, Илинденско-Преображенското въстание. По Илинден започва въстанието в Македония, по Преображение. Преображение е Господно, много голям празник. На 6 август въстанието започва в Одринска Тракия и Странджа. Затова е Илинденско-Преображенско. Не започва в един ден. Така за Михаил Герджиков. Той има паметник тук. И движим се в момента по вътрешния път, Царевски път, който свързва Царево с Лозенец. И се движим в посока Лозенец, т.е. на север. Миналата година започна, тази година завърши един много хубав, поне видимо за не специалист какъвто съм аз, но качествен ремонт на ето тази отсечка от моста на Попска река чак до курортен комплекс Оазис или къмпинг Оазис. Но не знам защо самото пространство зад комплекса си остана в стария вид. Доста тъжна картина. Ето как красиво изглежда тази отсечка. Ремонтираната много добре с бетониран банкет и бордюр. Следваме пътя. Много е приятно, когато пътя за нашите плажове са направени. Ето тук се вижда как този вътрешен Царевски път е на някакви 15-20 метра от републикански път 299. Но защо няма пряка връзка
хората трябва да обикалят за Арапя, трябва да обикалят или през Лозенец, да тормозят там пешеходците или през Царево. А ето го атракционното автобусче. Надминахме го. Това автобусче тръгва от центъра на Царя. Тук е разклона за плаж Арапя, за големия плаж Арапя. Ние го подминаваме. На половин час тръгват такива автобусчета от центъра на Царево и возят туристите тук. Тук беше спирката за плаж Арапя, после спиране на курортен комплекс Оазис. Най-високата точка заемаме в посока морето. И шофираме все направо, където тази улица свършва с Г-образен десен завой. Там на десния завой ще паркираме. Тук легналите полицаи са като бордюри, тесни и високи, но някой може да му опадат пломбите, така че стискайте зъби. Его няма тротуари, човека върви, зад него колата. Общо отвратително планиране на градоустройствено планиране на... Ето плажа е право нататък, откъдето идва тази жена, но ние ще спрем. За сега все още на това място има възможност за паркиране. След време какво ще бъде, не знам. Аз ще сляза да покажа плажа. Плажа е от категорията на потайните, защото ако не знаете, че долу има 250-300 метра разкошен плаж, това е другия проблем, че цялото крайбрежие е приватизирано на практика. И за 250-300 метра разкошен плаж, ето, достъпа е с напречна пътека 1 метър. В центъра на кадъра е нос Арапя, по-точно птичия остров, носа е прекъснат. Ето го едноименния плаж и 48 стъпала.
Плаж Нов Сарапя.